Stana VIP. O, Lesno. Така. Ооо, мале, това изглежда много яко. Е, то ако не е монстра. Е, това става с инсърджанти, нали? Да. Уу, ла-ла. Време е за шибане. Ле-ле, веднага има жертви. Веднага има милиарди жертви. Не, мен! Не, мен! Не! Ужас, апа. Още малко, още 4000 няколко абоната ми остават до втори път по 100к. Ще бъде нещо невероятно. Сега съм с грамотевица, так. Къде? Къде си, Вилян, гръмчето? Те гръмне, Господ, те гръмне. Оу, така. Направо горе се качвам, а какво ще кажете? Айде! Умирай! Кой бутнах? Айде бе, нали бутнах някой? Коко бич! Оу да! Благодарим много си, ако за теб! Лови за теб, бро, мерси на чира! Време за изнасилване сега обаче. Убихме само трима, като... Аз убих един. Ей, ей, тука много гамно паднах. Гръмна. Не, кола! Фаерхекче! Не, взривиха ме! Вашата семка! Това е напълно безмислено. О, я. О, я! Брат, има ли кола или... Ама ужас. Са... Леле! Леле! Ужас! На това му дойде цикъла! Виж го, бе! А, защо не взех базука? Чакай, нагоре! Нагоре! Чай, нямам базука! Не! Само не! Окей, добре. Оцелях! Оцелях първите 10 секунди! О, аз съм Господ! Аз съм Господ, брат, що му оцелях толкова време. Това е постижение за мен. Уху! Чай са. Добре, размина се тука. Не! Не! Ох, той го оцелих във въздуха! Оу! Оу! Какво става, бе? Тука е лудница! Той пич, няма ли да умре скоро, бе? Уу! Оцелих го във въздуха! Така. Къде ще скачаш? Оу, тука ли? Бум! Оооо! Това беше бас якия кил! Оцелих го във въздуха и после си го оцелих тука и айде! Дум! Не! Чете толкова неща с мен, че... И не ми отговори. Какво? За кое? Нищо не си изпуснал. Само две състезания. Ах! И на мене ми дойде! А, добре, мина ми. Oh, yeah. Казаха ми, че хакера е ю... Е, брат, на мене всеки ми казва, че друг човек е хакера, ама се тая. Се в гъс. Let's fly! Их, не успях да засека никой. Чай са. Ох, обърни се, количке! Ох, края сумрях! Обърни се, бе! Обърни се назад! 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 Ох! Ох, благодаря ти! Добре, бе, защо не мога да се движа, бе? Какво става, бе? Пред мен има нещо невидимо, човек. Ох, кабинка? Не, нещо е невидимо. Е, кабинка? Къде има коли, бе? Не мога да мърдам, сигурно е невидима кабинка, не знам. Къде има коли, бе? Искам да си сменя колата. Два пъти съм оцелен. А, е, там има коли, добре. О, чай сега, как да стигна до там? Време е за най-невероятната мисия. Бум! Айде, тука съм. Някой даде някакъв код, ама този код за какво ли е, не знам.
Така, колко човека останаха? Добре, има шанс да ги минем всичките. Хелло! Ух! По-добре да не го бях казвал. Колко човека сме живи ние, бе? Абе, то сме ние малко, бе. Ехе, няма да му цериш. Чакай. Гръмна. Е, не бе, не умирай! Не! Маре, защо умират? Oh, yeah. Не слушай другия хакера, наистина е, брат. Нямам идея. Ох, накриво! Не, защо всеки път така, бе? Ох, аз трябва да сменям колата през 2 секунди ли? Няма да се разкочим всички наведнъж! Тука не останаха коли. Окей, значи аз трябва да скачам стая. Охо! Захарчо! Захарчо, браво, брат! Като гледам си... Не си захар, си нещо друго. Нещо солено. Че ги... На дупчи така. Ох, право в дупката, право в дупката така. Точно това исках. Точно това исках. Стой! Стой кола! А така? Така, трай си. Трай си. Трай си. Ау! Ха-ха! Йес! Айде! Копър заедно. И му виках копър на това. После съм се смял. Доръче, Фредка. Така. Айде газ нагоре. Газ към втория етаж. За 100 каси даваш номера на Тела. А после ако ми купите нов телефон от целия спам, който ще получа, може. Ама иначе не. Ух, монстра е инкаминг. Не, не, не точно върху мен. Не точно върху мен. Защо? Защо точно върху мен трябваше тъпата ти гума да падне?